Скоро ще ви очакваме отново. А сега Ирена Анастасова от БСП е пред камерата ни в кулуарите. И сега се надявам да я чуя и да я поздравя с пожелания за здрава година, успешна и диалогична. Госпожо Анастасова, здравейте! Здравейте! Успешна нова година и за вас, и за слушателите на вашата телевизия. Здраве, късмет и щастие във всяко българско семейство. Дай Боже! Как ви се струва старта на новата политическа сесия? Имаше изявления от парламентарните групи, може би в частност и като заявки за тази година, но и като равносметка на изминалата за постигнатото от всяка една формация. Малко по-късно и нашите зрители ще видят всяко едно изявление от парламентарна група в Народното събрание. Какво мислите вие? Как стартирате? Ами ако трябва да оценявам позиции за тази сесия, новата сесия на различните парламентарни групи, за управляващата коалиция, като в нея включвам ППДБ, ГЕРБ, СДС и ДПС, с едно изречение бих казала още от същото. Тоест, в техните декларации прозвуча висока оценка за това, което са свършили до момента, въпреки че аз не виждам защо трябва да е висока тази оценка и съответно заявка, че от тук нататък ще продължат по този начин. Какво? Това е. Да, разбрах ви. Какво ще предприемете вие като постъпки опозиция в 49-я парламент по отношение на Шенген, по отношение на начина по който се случи влизането ни в Шенген по въздух и вода? Уточнявам, все още не сме пълноправен член. Лидерът ви Корнелия Нинова направи един брифинг за журналистите и видяхме, че имате доста категорично различна позиция. И дори не признавате това като успех за България. Ние продължаваме да смятаме, че българските граждани не са информирани, за да не кажа по-тежката дума, са излъгани относно това какво е подписано и как се случи така, че влязахме в Шенген само по въздух и вода. Смятаме, че това е унижение за българските граждани, унижение за България, защото, както каза и госпожа Нинова в декларацията си преди малко, България и българските граждани не са втора категория държава и втора категория хора. Истината ще излезе, убедена съм. Тя вече е излязла. Надявам се и медиите да огласят всички документи, които излязоха и на сайта на Европейската комисия, от които става ясно, че тъй като предстои прекратяване на Дъблинското споразумение съвсем скоро, значи в рамките на един месец това, което е постигнала Австрия и това, което ние сме склонили, е в ускорени темпове да ни бъдат върнати определен брой бежанци. Смятаме, че това е унижение и не е никакво постижение, защото за статистиката само и за хората и за вашите зрители да кажа, че стокооборота между България и Европейския съюз по въздух и по вода е 3% от целия стокооборот. 97% е по суша. Тоест, за вас тоест е по-добре да не бяхме влизали по въздух и вода, да си остане затворена изцяло вратата, вместо да се отваря, макар и не изцяло. Точно така, още повече като имаме предвид на каква цена ще се случи всичкото това. Сега, Само да добавя нещо и ще ви позволя да си доизкажете тезата. Това, което казвате за Дъблинското споразумение, за това, че властта у нас в момента се е договорила за това да бъдат върнати хиляди мигранти от Австрия у нас, не е ли спекулативно обаче, питам, от гледна точка на реално подписаното, защото Министерският съвет веднага излезе с съответна реакция за това, че информацията е фалшива, че говорим за фалшива новина. Там се цитираше едно число от 6000 човека. Денков преди ден обяви, че даже се обмисля някакъв закон, звено за дезинформацията да се създаде. Не знам дали ще се създаде звено за дезинформация или поредната
пиар структура, която да обяснява неимоверните победи на това управление. Това си е техен проблем. За да не сме голословни, аз съжалявам, че сега не ги нося в себе си, но ние разполагаме с документи, които са общодостъпни. Не само за нас, те са общодостъпни за всеки европейски гражданин. И в този протокол, който е към това споразумение, да не говорим, че това споразумение е подписано в нарушение на решение на Министерски съвет от 2018 година, инициирано от БСП тогава, че няма право правителството да подписва двустранни споразумения по темата бежанци. Въпреки това е подписано такова. И протокола към това споразумение много ясно и категорично казва, че в рамките на 3 дни чака се отговор за всеки, в рамките на не повече от 3 дни за всеки бежанец. Тоест всичкото е в съкратени срокове. И всеки непредубеден човек, аз не съм специалист по международно право, нито съм юрист, нито съм служител била на силови министерства, аз съм била един учител, непредубеден човек, който дори с моите познания в тази област, както всеки български гражданин, може да разбере, че става дума за ускорено връщане на бежанци. И забележете, дори и в този протокол е написано ясно, че става дума за граждани на Сирия и Афганистан. Само да попитам, това споразумение, което е подписано, то не лежи ли всъщност на Дъблинското споразумение? Вижте, Дъблинското споразумение... Защото това Дъблинско споразумение, то действа от години. На практика тези бежанци са можели да се върнат при нас и много преди тази дата, в която на практика сега властта подписва за влизането ни частично в Шенген. Точно така, но в него няма срокове. Сега са записани ускорени срокове. И не е тайна, че Дъблинското споразумение не се спазваше от почти нито една държава. Може би за това и те в Европейския съюз. Може би за това в съвсем скоро време то ще бъде отменено и австрийската страна, която защитава собствения си интерес, бърза в този кратък период да може да се свърши каквото може в ускорени темпове и по-голяма част от тези бежанци да бъдат върнати в България. Ние ще продължим да отправяме въпроси по темата към властта. Правим го, разбира се, още не в само момента, вие, ние в днес който... поискахме изслушване. Това исках да ви попитам всъщност на финала на нашия разговор. Освен това, което изказахте и като позиция на БСП, какво ще направите на практика като действие спрямо тази ваша позиция и взетото решение от страна на властта? Всичко, което ни позволява закона като опозиция, ние го правим и ще продължим да го правим. Ние и днес бяхме депозирали искане за изслушване на вицепремиера Мария Габриел. Става дума и за блицконтрола в утрешния ден, петък. Беше ни отговорено и с гласуване не беше прието, разбира се, че госпожа Габриел отсъства. Като отсъства госпожа Габриел, господин Денков е премиер и е още по-отговорен и би трябвало да е още по-наясно с тези неща. Той е тук и можеше да отговаря на тези неща, но явно управляващата коалиция се страхува от отговорите, които ще бъдат дадени в зала и които ще бъдат чути от всички български граждани. Благодаря ви, госпожа Анастасова. Ирена Анастасова от БСП пред камерата ни в кулоарите на парламента. Продължаваме да следим тази полемика и аргументите и контраргументите на опозицията и властта по темата. Знаете, това не е сюжетна линия от днес. Общината. Сега връщаме се към парламентарния живот у нас. Първи ден, първо заседание на народните представители за 24-та година. След Ирена Анастасова от БСП, сега пред камерата ни в кулоарите, Владислав Панев от Продължаваме промяната, Демократична България. Здравейте, господин Панев, и вас да ви приветствам със здрава, успешна и диалогична година за всички нас и вас в парламент. За много години. Да. Очевидно обаче започва доста сериозно новата политическа сесия. Госпожа Ирена Анастасова каза доста неща по темата Шенген и частичното влизане на България в Шенген. Унижение за българските граждани. Искат да знаят какво точно е подписано. Искат да се изслуша Мария Габриел. Каза, че сте отхвърлили това предложение с довода, че тя пътува. Ама къде е бил премиерът пък по този въпрос? И че ви е страх да кажете всъщност какво точно сте подписали в последния момент, за да бъде България приета частично по въздух и вода в Шенген. А отделно, че нямало право да се подписват двустранни споразумения на тема бежанци от страна на Министерския съвет. Какво знаете вие? Не знам за никакви достатни споразумения по отношение на бежанци, които са подписвани. Според мен имам уверението, че няма такива споразумения. Колко е унижение? Значи, така да се каже, ние сме сложили крак във вратата на Шенген. Влизането ни по въздух и по вода означава
първата крачка, че е извървяна вече. Проверки политичната няма да има гранични на българските паспорти, което е частичен успех. Естествено, най-важното е влизането в Шенген по суша, тъй като тук вече става въпрос за наистина огромни товарообороти. Знаете, с Румъния, с Западна Европа, оборотите са ни десетки милиарди левове годишно. Ако няма граничен контрол, това би било едно голямо предимство за българския бизнес. Така че не знам за какво унижение става въпрос. От 2007 година сме членове на Европейския съюз. 16-17 години по-късно ние влизаме частично в Шенген. Значи, първите 16 години на членството ни тогава е било истинското унижение, когато не сме били, както се казва, сложили крак на вратата. Сега това все пак го правим и според мен до година-две максимум ще бъдем пълноправни членове на зоната. Ще стигнем до икономическите последици по отношение на сухопътните ни граници. Искам само да изчистим наистина тези, не знам дали са спекулативни политически твърдения или наистина има данни за това, че България се е договорила с Австрия за хиляди бежанци, които, цитирам госпожа Анастасова, която каза, че е разписано в ускорени срокове да бъдат върнати в България. Министерският съвет, пак повтарям, опроверга тази новина и я нарече фалшива, но продължават тези твърдения, варят се едни документи и любопитно какво ще ни кажете вие всъщност, защото те въпросите са към управляващото мнозинство. Аз вярвам на Министерски съвет, щом като те казват, че новината е фалшива и няма такова споразумение, то наистина е така. Нещо повече обаче. Споразумението включва засилен контрол на българските граници, особено на тази с Турция, но и не само на турската граница. Тоест, този контрол означава по-малко проникване на бежанци въобще, не само в България, в целия Европейски съюз. Тъй като това е един сериозен и реален всъщност проблем за Европа. Не само политически, икономически, всякакъв. Виждате какви са резултатите на евроскептичните партии в Нидерландия, в други държави. Очевидно проблема си стои на едно място и трябва да бъде решен. Не може Европа да приема всеки. По повод призивите на бизнеса за оказване на търговски натиск над Австрия, за да се ускори приемането ни и по сухопътни граници, какво мислите вие? Работещ метод ли е това? Работещ механизъм ли е? Всеки механизъм може да бъде работещ. За мен е най-важно българската икономика да върви, доходите да се увеличават, тъй като ако сме последни в Европа по доходи, по въобще ниво на икономиката, тогава аргументите и на Австрия, и на други държави могат да бъдат състоятелни. Ако България се развива много по-динамично, ако се реформираме и съдебната система, и регулаторите, и така нататък, тогава никой не може да има и да извади никакви аргументи за това, че ние сме държани извън реалния Шенген. Така че това е за мен най-важното, да се напишем домашното и тогава вече, може би в един момент няма да има и значение дали сме членове. Нали, знаете, понеже банките? Да, какъв, понеже не ми... Само да кажа за принципа на банките. Те обичат да дават кредити на тези, които нямат нужда от това. Така понеже... и ние, ако успеем да се увеличим доходите, няма да имаме нужда сигурно от Шенген, но ще бъдем приети. Понеже не ми отговорихте конкретно на въпроса, подкрепяте ли или не такъв търговски натиск към Австрия? Защото видяхме нещо подобно през уикенда, когато имаше български превозвачи на опашка и закъснение в доставката на стоки към Австрия. Тогава българските превозвачи казаха, ние сме за това да се измислят мерки за натиск през търговския обмен, обаче да бъдем предупредени, защото ние пък търпим неустойки, които ни струват пари. Така, това е две части. Първо, не подкрепям държавен такъв натиск върху Австрия. Според мен, по дипломатически път нещата могат да бъдат решени. Що се отнася за български фирми, граждани, бойкот на австрийски вериги, продукти и така нататък, това е личен избор на всеки и аз уважавам този избор. Тъй като наистина България трябва да бъде малко горда. Това ни липсва, може би, последните 15 години. Вечно да се навеждаме. Това не е добра стратегия. Имате ли опасения за ротацията, която предстои? На финала сме на нашия разговор. Има ли нужда наистина от смяна на министри? Какво е вашето лично мнение? Вие все пак сте част, доскоро бяхте и лидер на една от формациите в голямата коалиция ППДБ. Смятам, че ротацията ще мине гладко. Естествено, ще има смени на министри. Всички знаем, че от такива има нужда, според мен, от немалко такива промени. Кои са ресорите, в които има нужда? Тези ресори би трябвало да ги обсъждаме вътре в коалицията ППДБ, след това и в рамките на некоалицията.
не е добре да се изкарват конкретни имена и конкретни министерства пред медиите, точно в периода, в който трябва да се работи по за това. Благодаря ви, господин Панев. Успешен политически сезон, успешна политическа нова сесия на Народното събрание. Тепърва ще проследим какво ще се случи до края на парламентарния ден, уважаеми зрители. Новините сега с водещите теми.